Добре, ще ядем суши с кака. Още едно суши. Джунер суши. Джунер. Да. Да, не. Още едно суши. И още едно суши. Ето виж как изглежда. Това ще го качваш ли? Да. Ама да всичко ли качваш? Да. А. Нека да го опитаме. 3, 2, 1, 0. Не. Не мъчи ми са. Какъв проблем да се беше фанала така като джунер? Гледайте, няма да се отрежете. Ето, вземи това, аз вземи това. Това е в чинята там. Какво направим свестно, бе? Не това е надпили са. Пари ги ще я съм суши. И тата яде суши. Не, различни са. Да, бе, да. Да, виж. Да. Я? Да. 4 пъти да объркат поръчката. Представя си. Това право. Айде ще ми говорят накрая. Ти направи някаква отстъпка. Виждам цената на това да съм поръчал. 21 лев. Значи сигурно трябва да колко са. С доставката 21 лев. Ето ми. Сега ще опитаме друго. Сьомга. Не заповядахме. Още на сьомга. Не си година. Чакай, не какво правиш? Гледай. Ще опитаме ето това